Искам да кажа. Искам да кажа. Кажи ти, брате. Казвам се Константин. Презвитер съм на Светата Божия църква, която се намира в Апамея, провинция Втора Сирия. Дойдох пред вашия свети събор, за да ви поуча, че ако бях изслушан, ние нямаше да претърпим онова, което претърпяхме във войната с българите. Защото аз още в началото исках да дойда на вашия събор и да помоля да настане мир. Така, защото да се извърши нещо, което да обедини двете страни и да настане мир и любов, защото от всичко на света Бог най-много обича мира и любовта. Стига! Стига. Да се изричат пророчества след изхода на битката е недостойно. Най-тежкото за един владетел е да се завърне отбран без триумф. Аз понесох тази тежест. Но ако вчера езичниците ни надвиха, то утрешния ден ще бъде наш. Бог няма да допусне. Христос ще ви накаже заради насилията в Негово име. Все с огън и с кръв ли ще налагаме властта си над душите човешки? Христос ще ни накаже. Мир и любов! Изведете го. Прете, не докосвайте пратеника Божий! Бог всичко вижда и чува! Не бъдете глухи към Неговата воля! Пуснете ме! Чуйте, ако не ме изслушате, късно ще е! Късно ще е, чуйте! Варварска държава върху Христова земя! Това е само началото! Те се намножате! Христос ще ви накаже заради насилието в Негово име! Аз съм гласът на предупреждението Божие! Разберете кой го е подучил. Не би трябвало да се допускат на събора духовници, които смятат, че са говорили с Бога. Има ли начин да знаем предварително кой от тях? Ние владеем всички начини. Тук винаги е било така и така ще си остане. Театър. Като че ли нищо не се е променило от онова далечно време, когато за първи път тези сводове чуха стъпките ми. Същата полутъма, същия градеж, същите одежди. Сменят се само хората под тях. Как имам чувството, че и стремовете, и сходниците сега се разминавам не с живи люди, а с сенки. Сенките на тъй много измрели мои близки. Сенките на онези, дето са заели местата им. Техните мисли, усмивки, тайни. За Византия времето е сякаш спряло. Поданиците и сами наричат себе си ромеи и се имат за римляни. И не щат да знаят, че от столетия вече светът се променя със всеки ден. Че той вече принадлежи на други народи, които ние с презрение наричаме варварски. Като юноша Велизарие, наверно, си изучавал стратегикона. Изучавахме го. Той беше задължителен за синовете на всички знатни. Навярно помниш и кой е писал тази велика книга. Император Маврикий, да бъде вечна славата му. Не,
Баща ми е познавал човека, който направи от Маврикия голям писател. Някой си ни е известен за историята Анастасий. Трудно е да станеш император, Велизарий. Оттам нататък всякак ще се намери Анастасият, който да ти спечели името на писател. Досещаш ли се, защо те извиках? Историята е не самото минало, а онова, което знаем за миналото. Преди месец аз загубих битката с един нечист и новопоявил се народ. Но в същата битка ханът тепърва ще понесе поражение, защото има за враг забравата. Варваринът умее да върши история, но не може да я запише. Тогава тя все едно, че не е била. Прав ли съм? Великият ми господар е съвършенно прав. Сега вече се досещаш. За какво те извиках? Ти живея сред оня нечист народ 20 години. Опиши го така, както би го описал аз. Помни, че бъдещето ще познае не днешните хора и събития, а твоето. Сиреч моето писмо. Думи. Цялото човешко знание е нечии думи. Слушам, господарю. Въпреки обясненията ти, пак не съм наясно защо се завърна жив от вражия стан, Велизарие. Неестествено е. Хората на Валериан, нали? Бяха трима. Какво се извършило? Що ще е този войник пред вратите ни? Записките ми. Отнесоха ги. Повече не мога. Това е... Не викай злото. Преди да се гневиш, помисли си. За какво ти беше всичко това? Нали си жив? Нали най-сетне се завърна? Миналото минало. Това минало е целият ми живот. Не искам повече да слушам. Не искам отново и отново да слушам как си живял тези 20 години. С каква си живял? И най-страшното, кому си служил. И то не по принуда, а от сърце. Любимият ми брат. Всички ти имахме за мъртъв. А в себе си все се надявах да си дойдеш. Знаела ли съм какво зло ще ме върклети с твоето възкресение? И защо? Защо се завърнах от мъртвите? Това ли ме питаш? Същото ме попита преди малко и императорът. Може би вече наистина жалиш, дето възкръснах. Пазил ме Бог. Не пази. Ти и аз. Самотни останки от някога честитото ни многолюдно семейство. Дано Бог те върне към себе си. Дано ти даде покой. На твое място и всеки друг би се съсипал. Твоят светия. Майка ни всяка вечер го молеше да те запаси. Не дай, сестро. Без това премного спомени и мъртвило владеят в този дом.
Ти трябва да си отпочинеш. Почивката ми току-що свърши. От утре се залавям за работа. Моля те, не се съгласявай. Къде ще те забратят пак? Колко пъти баща ни проклинаше деня, в който те взе със себе си? Никъде няма да замина. Сега искат друго от мен. Да си спомням. Ти пак ще станеш такъв, какъвто някога беше, нали? И ще отидем заедно на гроба на баща ни. Не. Щом нашият баща отписа едничкия си жив син за доброто на Византия, духът му ще помине и без синовна благодарност. За първо ли ти е? За първо. Зная, не ти беше лесно да усвоиш 4 варварски езика. Но колко по-трудно ще ти бъде от сега нататък. Прощавай, татко, но никога у дома не си говорил за варварите. От днес и ти ще трябва да си мълчиш у дома за всичко видяно и чуто при тях. Такава е уреста на пратеника. Чужденец. Чужденец сред чужди и сред свои. Колебаех се дали да избера и за теб живот подобен на моя. А място за избор да си признае няма. Всеки от нас идва на този свят с точен жребий. Пратеничество от императора. Нали в Константинопол къщите, дворците, църквите и стените са от тухла с хоросан? Онова, което веднага ме порази в столицата на Велика България, бе камъкът. Като че ли българите носеха в себе си чувството за вечността. Тук ще живеете, докато ханът рече да ви види.
Какво е това? Трябва да минем през тези огньове. Така българите гонят злите духове, нечистите мисли. Светът, в който влизаме, няма никаква прилика с Христовия. Не сме станали по-млади през изтеклите години, Василие. Поздрав! Поздрав от всесветлият ми господар, император Констанс. В знак на почет и приятелство, Василевсът ти изпраща тези дарове. Не казвам, че за нас златото няма цена. Но все пак няма цената, която му давате вие. Мир и благодат ли владее своята земя, Василевсът? Уви, Патриция, брате. Спри! Моя стар съюзник, император Ираклий, ми въздаде ромейски сам Патриций. Прее го, защото не е редно да откажеш подарен кожух, дори когато не ти е по ръст. Наричайте ме в Константинопол, както щете. Но тук аз съм хан на Велика България. Византия ми дължи почет. Уви, велики хане, няма мир за изстрадалата ни империя. Ославенена е цялата наша земя до Истър. На всичко отгоре все светли. От юг се зададе нова беда. Арабите. Какво иска от мене император Констанс? Василевсът те моли и занапред, както вече толкова време, да отбиваш племената, които напират от Азия, за да не достигат те нашата северна граница. Всички племена аз не мога да спра. Ето, като отблъснах аварите, от запад те пак ми видават мира. Аварите са зли съседи. Верно е. Но какво ни чака, ако из техния път преминат и хазарите? Тъкмо ти, велики, който освободи народа си от аварския хаган, имаш сили да обуздаеш и новите пълчища. Няма нищо по-леко от думите, Василие. Защо Василевсът, господар на половината свят, сам не се оправи с враговете си? Защото не може. Аз не съм свикнал да обещавам. Онова, което не държа в шепа. Велики хане,
Къде ще се денете самите вие, ако не прогоните диваците назад в Азия? Както чувам, диваци вие наричате и нас, за гдето живеем различно от румеите. И си имаме друг бог. Имате ни за варвари, за гдето не отбирате езика ни. Право ли е? У нас всеки почита прославеният с бойни добродетели твой народ. Василевсът ме проводи да ти напомня нашия стар договор и да го подновим. Ще почакаш да обмисля, Василие. Казах. Не вям познаваш синовете ми, Василие. Когато ни навести последен път, бяха юноши. А виж ги сега. Ето Котрак. Ето и Кувер. Жалко, най-големия го няма. Баян. Воюва с хазарите отвъд реката Ис. Имам и още, но не са дорасли за държавни дела. А на мен ми остана единствен син, този. 2 мина загубих във война против словените. Да ти кажа сега за договора, Василие. Склоних. Ще подновя договора с румеите. Все едно. Като браним своята държава, ние закриляме и вашите граници. А какви са условията ти, всесветли? Ще ме оставиш сина си за залог. На всеки баща тази мярка се чини сурова. Но сурово е времето, не аз. Василевсът има навик да използва едни народи против други. Ти ще ми бъдеш пред него застъпник, защото да удържи думата си. Ако утре Византия рече да насъска срещу Велика България някой свой нов съюзник, ще останеш и без един син. Приемаш или не? Нека бъде волята ти, велики. Знае, че не е редно, всесветли. И все пак заклинам те. Бъди баща на детето ми. Докато договорът ни е в сила, Василие, Велизарий ще бъде един от синовете ми. Казах. Каквото и да бъде, помни, че си християни и патрици. В наше време света се овървари. Започва борба на смърт. Византия против всички. За да не я загубим,
Длъжни сме да изучим до край врага си. Бъди тук наши очи и уши. Така до някой ден ти ще знаеш за българите повече от всеки друг ромей. Това ще повдигне собствената ти цена. Не вярвах, че ще ме прежалиш, татко. Стой на място. Ще се обидя, ако й помогнеш. Ти си новият ни заложник, нали? Слава на Тангра не се е прибила. А ти кой си? Аспарух, четвъртия син на Ювиги хана. Не те видях на ханската гощавка онази вечер. Не ми е там мястото. Покрай се сетлия ще видиш само големите ми брати. Те трябва да се учат на власт. Айде, твой ред. Тръгвай с мен.
Тук ще живееш. Великият хан удържа на думата си, дадена на баща ми. Правеше всичко, за да се чувствам един от неговите синове. Младият човек се пригажда бързо към всяка среда, пък и моята нова среда бе приятна. Никой не се държеше с мен като чужденец. Нито ме огаждаше, нито ме обиждаше. Аз бях един от всички. Иначе доста бях се променил, понеже навикнах да гледам на света като българите, природно и с радост на живота. Такова чувство е непознато за образования ромей. С една дума Богородица не ме опази от съблазънта на варварската волност. Стремето, оправи стремето! Късо ти е стремето, не усещаш ли? И седлото ти е халтаво. Стигни тук. Трябва много да внимаваш първите дни. Един ромейски заложник погина преди време. Как? Не, тъй падна от коня и се счупи. Такива сте вие. Трошливи. Образовани, но трошливи. Аз пък ще ти покажа, че е по-лесно от един образован човек да излезе конник, отколкото от конника образован човек. Стой! Издърпай поводите към теб! И седи като хората. Задникът ти не трябва да се отделя от коня. Ето как! А! Разтри веднага удареното. Този кон ме мрази. По-кротко добиче стадото на хана няма. Давам ти преднина до онзи храст! Давай, давай! Давай, Велизарие! Охо! Виж колко бързо се изучи. Преди месец едва се крепеше на седлото, а сега... Гледай по-весело, де. Нали не е потънал корабът с баща ти? Какво направи? Заклинам Бога да пази баща ми. С такъв дребен знак ли ще му угодиш? Че Бог иска от нас големи дела. Град да издигнеш, да речем, враг да надвиеш, да доведеш в града вода отдалече, а ти? Малко е.
И спор! Това е Велизарий, мой приятел. Заведи го при вашите. Хайде. Чувал съм, че при вас всичко се изучава по книги. По нас книги няма. Зато и узнаваме за света и така. За нас е от значение не толкова зримия свят, колкото другият. А? Отвъдният, вечният свят, искам да кажа. Че кой ще избяга от вечния свят? На мен тукашния ми харесва. Богата е къщата ни. Водоскок, мрамор, роби. 20 роби. Робите пречат. Помагат. Без тях какво? Всичко. Може ли робът ти да язди вместо тебе? Пишеш, тъй ли? Така сме свикнали. Записвам всичко, което е станало през деня. Не разбирам за какво ти е потребвало. Забравата е враг на всяко величие. Така сме ме учили. Утре, днешния ден ще бъде минало. Как да опазим жив този ден, ако не го превърнем в писмо? Важни са не думите, а делата. Ако човек извърши големи дела, тях забравата няма да покрие. Ако ли пък ги покрие, ти рече, не са били големи. Пагане! Велизаре, защо си тръгна? За да ви оставя. Защо? При нас това е скрито. Какво е скрито? Обичате? Обичате при нас е скрито. Я влизай вътре, не стой на дъжда. Хубава си, знаеш ли? Зная. И само това да беше. Ти умееш съвсем всичко. Умея. Сега разгадавам, че си честит. Хубаво ми е, когато съм при теб. Искам да бъдеш завинаги мое. Ще те взема, Пагане. Аз съм твоя, не ме взимай. Защо, Пагане? Ти си хански син, а моят баща беше прост конник. Не ме питай. Но чак четвъртия. Аз никога няма да стана хан. Защо ме гледаш така? Какво има, Пагане? Дъждът спря.
Пагане, детето има огън. Дай му нещо. То ще умре. И нека дойде родът Дуло, родът Угаин, родът Кюрегир, родът Вокил и нека дойдат другите знатни родове. Щом заспи белия бог, настъпва властта на черния. Всичкото зло за човека се извършва в мрак. Но Тангра ни е дал оръжие срещу мрака. Огъня. Нека първенецът на богоизбрания род Дуло, Ювиги хан Кобрат, запали с ръката си и тази нощ огън. Разнесете пламъка по своите юрти, запалете светилниците, сгрейте огнищата си, за да бъдем на светло и топло до зазоряване.
Чуйте всички! Тангра не говори! Тангра ми говори! Смогнах да донеса само оръжието на храбрия Таркан Кормисош. Тялото Кормисошово почива на брега на Таис. И Ови ги наредил да ме извикат. И мене. Лакъищата предайте на сина му. Меча му погребете. В Анагоре никой друг не е заслужил меча на големия боец Кормисоше. Нека Бойлът Забер заеме мястото му. Никога още не беше ме пускал, когато гледа делата на държавата. Иначе? Никога до сега и виги хазарите не са налетели в такъв брой земите ни. През последните години ми се струва, че света отесня. Не ще видим мира, за гдето живеем тъкмо срещу вратата на народите. Та целият им порой тече пряко земите ни. Нашето единение е силата. Все така казвах и доказвах на българските родове. На племената български. Когато съграждахме Велика България. Но днес виждам съединяват се Фяк, Юмрук и чуждите нам племена. Върви. Върви и кажи на сина ми, Баян, да удържи брега всякак. Какво следва? Войните от Таманската земя молят Ювиги да им помогне за изхрана през зимата. Не. Всеки боец е длъжен сам да изхранва себе си и конете си през зимата. Зато и нали ни им събирам дан.
Какво следва? В града е уловен купец без това позволение. Да му се вземе всичката стока. Да бъде изгнан от пределите ни. А вие запомнете го, полиция, за да не се присламчи отново към нашите тържища. Казах. За зимния лов, велики. Дървото купих от сугдийските търговци, а краищата са отрок на див козел. Оръжие ли ще ковеш, сине? Искам да мога съвсем всичко. Искам да бъда най-добрият ти воин. Слава на Тангра дал ми е десетки хиляди добри войни. Един повече не е кой знае що. Откак е при нас Велизарий, гложди ме такава мисъл. Защо да не изучиш писмото на гърците? Ти сам си ни учил, че на мъжа прилягат мъжките изкуства. Верно е, че народът ни е прочут по бойни достоинства. Но на света има и други народи, умеещи друго. Два са пътищата към чуждия свят. Войната и мира. За война ние готвим децата си от прохождане. А достатъчно ли са годни нашите мъже да направят мир, съюз, договор? Не всичко, защото може да реши стрелбата и с най-изкусния лък. Българите ще имат все повече нужда от изучени първенци. Все по-често. Ще те наградя толкова богато, колкото по-бързо свършиш работа. При една забрана. Никакво слово за вашия Бог. Аз няма да допусна Христовата развала на моя земя. Казах. Такова е далечното минало на българските племена. Разлили се в преселения, намирали неведнъж нова земя. Кой влезе? Румеецът. Сидни Велизарий. Наша прародина били великите планини, из които изгрява Тангра. До небето върхове, над облаците гранит, а върху гранита градища. Че на месец път от тук такива планини няма. Ще рече, било е на години път от тук. България е била много пъти и на много места. Днешната, великата, е дело на Ювиги Кубрат. Това съм видял с очите си. Тогава още имах очи. Да вървим. Удивителни неща разказа старецът Ерми. Кой е той? Паметта на народа. Викаме го навсякъде, където се случва нещо важно, за да го помни и разказва. Зато и цялото племе пази него и внука му, само те не воюват. По нас не помним, а записваме. Книгата е вещ. А гласът човешки придава освен познание и радостта и мъката на отколешните хора. Как ще сравниш твоите ситни черни знаци със словото на стареца Ерми? Почваме ли? Гръцката азбука има 24 букви. Първата е алфа и се чете А. Напиши я сега 10 пъти.
Ние също си имаме знаци. Тях не познаваш пък ти. Нас ни учат, че варварите били безписмени. Това е знакът на моят род Дуло. Това ще рече лък. Това кола. Това коне. Много. А това е знакът на Тангра. Си рече всичкото. Небе, слънце, вода, земя. Че това ли е богът ви? Че какво може да бъде бог, ако не тъкмо всичкото? Нали няма по-голямо от всичкото? Когато ние искаме да изразиме всичко, казваме алфа и омега. Тоест всички букви между първата и последната. Не остава нищо извън вашите 24 букви, така ли? Колко различно гледахме ние, двама млади мъже, на уж единния свят. Проче, течение на нашите уроци се учеше не само Аспарух. Учих се и аз на варварска мъдрост. Гонче от Светлия Баян. Говори. Ювиги, от вчера хазарите опленяват полето от сам Тейс. Колят и робят. Товарят на коли юртите ни с все децата. Откарват добитъка. А Баян? Какво върши синът ми? Не изброи ми се този път хазарите, Ювиги. Повикали са още племена отвъд Мелтийското блато. Какво се е случило? Беда, Велизарий. От години вече си бием, но сега ни притиснаха с 10 пъти по-много паплачи. Беше изтекла половин година. Към Фанагория непрестанно прииждаха тълпи бежанци от покрайнините на държавата. Преследваха ги оправдани страхове, застъпваха ги по петите слухове за хазарска напаст. Подгоненият народ се добираше до Фанагория, препъвайки се от собственото си отчаяние. После безсилно го стоварваше във вътрешната крепост. Без да бях обвързан към бъдещето на българите, техните страдания ме мъчиха. Освен от съчувствие, нека призная, бях изпълнени от зли предвиждания. Не забравях прокобните думи на Йовиги Кубрата. Ако Василевсът реши да хвърли друг народ против българите, ще си останеш и без един син, Василие. А откъде да бъда уверен, на какво се дължеше растящият хазарски натиск над България? Дано хазарите да не са били насъскани от Византия, молех се тайно на Света Богородица. Донесаха брат ти Баян.
Отварят. Тате. Трябваше да ги спреш. Вярвай Бога, Ювиги. Чудо да беше, не можеше. Каквото и да е, трябваше да ги спреш. Кого разсаде? Брат ми. Донесоха само дрехата му. Турдачис беше мой приятел. Неговата стрела поваляше летящ сокол. Нека Тангра прибере духа му. Малко останаха приятелите ми, Расате. Нима ни забрави Тангра. Но ще се върна остатъкът от конницата на брат ми. Живи мъртъвци. 2 месеца се били непрестанно. И все пак най-страшното велизарие. Сънувах лош сън. Много лош. Сънувах мама. А наоколо стоим ние, родените от нея деца. И не ни позна. Беше по-млада от нас. Вървеше гола към двореца на Ювиги и всички я гледаха. А татко я чака на прага. Поведе я навътре из стремовете. И тогава тя взе да снема от него ханските му знаци. Бавно. Един по един. И ги пускаше върху плочите. Те звъняха страшно и се превръщаха в змии. А татко ги гледаше и се смееше. Баща ми ще умре, Велизарие. Не е верно. Щом мъртвата се е върнала, то е за да помогне на живите. Та нали тя ви е обичала?
А защо тогава баща ми отпада всеки ден? Защо толкова време не е напускал постелята си? Тъкмо когато неговата сила ни трябва най-вече. Ханът свършва Велизария. Започвайте. Започвайте. Сърцето това си ти, Ювиги. Топчесто и гладко, като речен камък. Ще рече, имаш напред дълги години живот, години на власт и слава. Не за живота си, нито за властта си. Питах аз Тангра. И без тебе знае. Кога ще умра? Аз умирам, българи. Какъв е въпросът ти към Тангра, Ювиги? Отгътни, за да ми предадеш отговора на Тангра. Аз не чета помислите на смъртни. Защо тъкмо днес ми искаш да доказвам своята дарба на тълмача между Бога и тебе? Защото днес трябва да взема последно решение. Намерете, пагане. Ела насам, да ще изболува. В нагоре говорят, че Тангра бил ти белязал, пагане. Кажи, отгадваш ли какъв въпрос отправя душата ми към него?
Ти молиш Тангра да посочи път на твоя народ. Така е. Дано чуеш и ответа на Тангра. Колко малко кръв има върху жертвеника. Малци на българи ще останат в Анагория. Нима Тангра желая нашия свършек. Не, Йовиги. Народът ти ще пребъде. Виж, почти всичката кръв е изтекла на 3 страни. Към 3 от земните посоки – север, запад, юг. Тангра ти повелява да разстроиш българите, според най-големите им племена, и да ги отпратиш на където той сочи, за да се спаси от гибел поне едното. Премислям от дълго това. Българите трябва да намерят нова земя. Йовиги, как ще оставим градовете си градени с толкова мъка? Не за първи път напускаме своето. Тече не само времето. Текат народите. Ако се покорим на волята на Тангра, не ще ли разкъсаме българските сили? Сред тварите в морето се среща чудновата твар. Накъсаш ли я на части? От всяка нейна част отново израства. Цяло животно. Ти, Йовиги, винаги ни учеше, че в нашето единство е бъдещето ни. Така беше. И аз го показах, като свързах българските племена във Велика България. Няма една истина за всички времена. Тръгнат ли българите вкупом да се търсят земя? Може и вкупом да налетят на зло. Тогава край. Синове мои, чуйте последната ми воля. Ти бе е роден за хан, Баяне. Най-тежкият жребий пада върху първия. Остани и брани до последно в Анагория. Така братята ти ще спечелят месеци. Така врага ще загуби много кръв, преди да ги догони. Ще браня до последно в Анагория. Предай ми волята и дързостта си, Йовиги. Деца мои, вземете своите племена. Изведете ги надалеко от пожарищата на Велика България. Помни тази вечер, сине. Тук е началото на новите държави български. Кому от братята какво е орисано, аз съм стар. Не ще го знае. Това ще го знаеш ти. Моето племе ще поведе. Хан Аспарух. Не съм готов за това, Йовиги. Нямам нито опит, нито знания за държавни дела. И аз не бях готов. Преди 30 години. Озрях от неволите на народа.
Нека с хана Спарух тръгне и най-стария от рода Дуло. Моя брат, Кавхана Витохол. Щом благослови властта ми, татя благослови Пагане. Искаме за жена. Нямам право дори пред смъртта си да погаза закона ни. Ти вече си хан и ще ти избере жена в съвета на боилите. Никога не съм казвал, че е леко да бъдеш хан. Все още мога да се крепя сам. При изгрев слънце на следващия ден Кубрат умря. От всякъде българите се стекоха, за да се разделят завинаги със своя хан. Никога няма да забравя величието на тяхната скръб. Хората се стягаха за път. Сега му е времето за бягство. Изглежда това намерение бе тлеяло отдавна в помислите ми. И сега лумна, подклаждана от извънредната сгода, която даваше случая. В суматохата никой нямаше да ме забележи. И ето, че сега ми е трудно да кажа защо не избягах. Стоях и гледах. Няма нищо по-покъртително от картината на едно умиращо човешко живилище. Изтичаше пред очите ми кръвта на Фанагория. От днес сте не само братя, но и съюзници до смърт. Тангра ще ви накаже с безплодие, ако пристъпите завета на Ивиги Кубрат. Където и да ви отвеят световните витрища. Да не забравяйте, че сте жива част от едно цяло – България.